Здравейте хора, днес ще покажа как да си сложите текстура пак на Minecraft или по-точно Texture пак на Minecraft. Така, отваряте, правите текстура, трябва да си стегнете каквото искате текстура пак. Аз да си изтегля Джон Смит и така, нека почваме. Натискате настройки, влизате по-точно в Minecraft, натискате настройки, ресурсни пакети и отваряне, виждате, аз нямам имал само дебил, натискате отвори папката с ресурсни пакети и виждате няма нищо. Вмествате папката John Smith тук, отваряте, готово, ресурсни пакети и тук виждате се появи John Smith и нали както тук, влизате тук, натискате готово